Здравейте, аз съм Мишо от ABC Fight Club и днес ще ви запозная с трите най-често срещани грешки при изпълнението на пан де долю чаги. Първата грешка е прекалено рано вдигане на ритащия крак. При правилното изпълнение кракът трябва да се вдигне след завъртането на тазът и главата. Втората грешка е непоглеждане на целта при въртенето. При правилното изпълнение трябва да фиксирате целта преди да нанесете удара. И третата грешка е прекалено изправено тяло. При правилното изпълнение трябва да наклоните тялото, за да може да използвате таза и правилната ударна повърхност. Това бяха трите най-често срещани грешки в изпълнението на пан де долю чаги. Ако искате да се научите да ритате правилно, посетете нашите зали за тренировка и се абонирайте на каналът ни в Patreon.